Слава да бъде на името Ти, Триединни Боже, поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог, в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Отче, святи и праведни, погледни на нас през жертвата на Твоя Син. Помилвай ни, благослови ни, приеми ни, Господи, ръководи ни, пази ни, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни, освещавай ни, Господи, слава да бъде на името. Алилуя, слава Тебе, Господи! Благодариме Ти, благодариме Ти, Ти си тук на това място. Дошъл си да изпълни своето обещание, че където двама и трима събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш там. Господи Исусе, благодариме Ти, че си дошъл посред нас. Ти си тук с Твоя дух, ние не Те виждаме, но Те усещаме. И затова Те молиме, дай ни благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за служение. С благоговение да стоим пред Теб, Господи, слава Тебе, благодариме Ти, благодариме Ти, благодариме Ти, Свята Тройце, поклон на името Ти. Молиме Те, Господи, опази това събрание. Ако между нас дойдат противници, моля Те, Господи, подари им покаяние, докосни ги, изобличи ги, да паднат, да изпадат греховете си и да наследат вечен живот. Ние Те молиме за ония, които разнасят клевети и лъжи против Твоя народ, против църквата Ти. Ние Те молиме, Боже, докосни ги и доведи ги до покаяние. Защото не знаят какво говорят и не знаят какво вършат. Господи, смили се за нашите роднини, по плод за родовете ни. Молиме Те, Господи, за рода на сестра Гинка, ако има некоя проклетия върху Твоя род, отстрани проклетията, покри всичко с Твоята кръв. Молиме Те за всички наши роднини по плод, привличай ги към себе си, спасявай ги, изобличавай ги, свестявай ги да се опомнят, Господи, да се свестят и да решат да се върнат при Своя Небесен Отец, да наследат вечния живот. Молиме Те за подобни събрания в днешния ден, в този град, цялата ни страна и по целия свят. Амин. Където се призовава Божието име, изливай Твоята благодат върху нашите брати и сестри в Африка, в Азия, в Америка, в Европа, навсякъде по света. Изливай силата си и благодата си върху Твоите люди. Господи, молиме Те за мир в Израел, молиме Те за мир в Йерусалим, молиме Те за мир в Украина, молиме Те за мир в Русия, молиме Те за мир в България, за мир, Господи, в София. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Благодариме Ти и молиме Ти с нас и в нас остани Душе Святи и Ти ръководи това събрание. Поклон на името Ти. Амин. 674. О, църкво Ти прекрасна! Прекрасна градина моя цветна, защо си тъй увяхнала, като цвете плетен ден? Защо си тъй увяхнала, като цвете плетен ден? Стресни се, събуди се, вдигни лице към мене, веч време Ти да цъптиш, да разнася шар
любовь царси перва, как крепнеши ти благода, как приносяше и плод, как крепнеши ти благода, как приносяше и плод. Всички непокорни окопаха католи, завличани от страшна буря, те отиват без ната, завличани от страшна буря, те отиват без ната. Стресни се, събуди се, дигни лице към мене, очаквай ме, аз ида скоро да те взема на небе. Очаквай ме, аз ида скоро да те взема на небе. Какво ще правиме на небето? Мислили сте по този въпрос? Какво ще правим? Ще славиме Бога и ще продължаваме да се учим. Защото Господ Исус Христос каза на апостолите: ако за земни неща ви говоря и не разбирате, как ще разберете, ако започна да ви говоря за небесните неща? Значи там ще продължаваме да се учим за небесните неща. Ние земните не можем да ги разбереме. Аз имах един сън за един професор, който беше вярващ, но беше казал на неговата тъща: майко, моля ти се, не дей да ходиш на църква, защото мен ме наблюдават, следат ме, имам две дъщери студентки и може да ги изгонят от университета, ако разберат, че ние сме християни и сме вярващи. А тя му казала: синко, аз имам две дъщери, нямам син, но теб са те приела като син. Но Исус казва: който обича зеци или сина си повече от мене, не е достоен за мене. Съжалявам, но аз отивам на църква и не ме интересува нищо. И стана така, че този професор беше известен в България професор, откривал един симпозиум и както го откривал, пада до амвона, издъхва и умира. И аз сънувам сън, че неговата тъща, тя си премина преди него, е учителка в небето и той отива на училище и е първи клас и му казва: професоре, седни на първия чин, тук ти вече си ученик в първи клас. Защото за земните неща той е професор, но за духовните първокласни. И в България е пълно с професори и доценти, които в духовните неща са първокласни. Но има и такива професори, които са вярващи. Обади се една сестра от Бърдарски Герант сутринта и казва: моя там баща е болен,
Лекарите го оперираха, отрезаха му един пръст от крака, явно той има диабет, сигурно, гангрена. И професорите събрали, говорили и казали на дъщеря му: ние сме до тук. Ние сме до тук. И тя казва: а предния ден слушах една ваша, вика, проповед, и там, вика, ти каза: ако Господ не помогне, напразно се трудят хирурзите. Това не значи, че те не трябва да се трудят, хирурзите, но те напразно се трудят, ако Господ е решил този човек да си го прибере. Ние се чудиме, нали, има, Бог е определил, така е записано в Божието Слово, на един толкова, където има сила повече, на некои увеличава, нали, живота му тук на земята, но в крайна сметка ще трябва да отидем на небето и там. Затова нека сега да се учиме, така като отидем в небето, да не сме първи клас, а да сме средношколци, поне 8, 9 там некъде. А пак ще се учиме. Така, продължаваме с 677 да си спомним какво стана на Голгота. Само не иде на Голгота. 677. Oh.
друго той не иска, са в серце то си дана. Ништо друго той не иска, са в серце още нещо иска Господ. Иска да му дадем греховете си, да му ги кажем и той да ги заличи. Да ги заличи и ние трябва да вярваме, че ги е хвърлил дълбоко в морското дълбине и за греховете ни няма да си спомни. И така, някой обаче проповядва, че постоянно трябва да си повтаряме нашите грехове, да ги повтаряме, да ги повтаряме, да ги повтаряме, а това означава, че ние не вярваме, че той ни е простил грехове. Простил ги е, дал ни е уверено, че са ни простени греховете. Още бехме в един дом там и имало някакво откровение и Святия Дух казал на двама братя: простил съм им греховете и те скочили във въздуха. Не, е, Господи, благодарим ти. Ами вярвайте, вярвайте, докога се, защо дойде Исус? Защо дойде? Защо го биха? Защо го заковаха с пироните на кръста? Защо го заковаха? Нали за това, за да ни прости греховете, като вярваме? Ако вярваме, разбира се, но ако не вярваме, няма да стане. И от нас се иска да вярваме, че това е така. Той пренесе в жертва за нашите грехове. 681. Аз се реших да следвам Господа. Аз се реших да следвам Господа. Аз се реших да един брат, Димитър от Варна, и казва:
Бе, брат Петре, съобщиха по радиото, че си катастрофирал и си починал. Има, ако бех починал, щех ли да ти се обаждам? Нема такова нещо. И така, няколко братя са научили, поснали са някакъв слух там, казали би ли по радиото. Петър Велев, автор на книги с религиозна тематика, е катастрофирал и е починал. А възможно е да има друг някой Петър Велев. Да, умишлено. Но това се пуска умишлено, но края на краищата ще дойде време и Исус ще ни вземе. Рано или късно. Днеска, утре, други ден, не знам кога, но ще ни вземе. И ние трябва да бъдем готови, защото ще отидем при него. Но сега още не е станало и не се е изпълнило желанието на тези, които ги пускат тия слухове. Да си кажат името, моля? Имената да си кажат тези, които разпространяват тези информации. Ами те са го чули по радио, той ме пита дали съм... Дали, как да ти кажа информацията на хората. Те са чули по радиото, Петър Велев е загинал. И се обаждат по тази информация. А, ако е дал на радиото? Е, там не мога да ги питам. Значи, трябва да ми кажат кое е радио. Нали, защото има един куп радио сега, нали, частни, не знам какви. По националното радио ли е казано. Ами, Господ да ги помилва, но нема страшно. Нали, може би това е номер да ме сплашат, защото имах един сън, че там някой ми каже шубелите. Е, викам, не ме е шубе, какво да ме е шубе? От кво да ме е шубе? Така, кажете ви една песен. 5-9-5. Сила, дай, дръж ме ти. Това е любимата песен на сестра. И дръж ме ти, верен Господи, имам поток да вървя, аз до славната земя. Имам поток да вървя, аз славната земя. Борите се с мен бъди, ден и нощ ме ти води. И след тебе нека да вървя, царството да наследя. И след тебе нека да вървя, царството да наследя. Ако веят ветрове, ако трупат снегове, с мене моя скъл покров, с мене край, и ни вземе с
Песен вечно ще стоя. И аз се усъмних и казах, Господи, как вечно ще пееме? Не може вечно да се пее, нали трябва и да почиваме, как да пееме вечно. И започна, запя ми се някаква песен, легам да спа, събуждам се, продължавам да си тананикам. Значи може вечно вътре в нас Святия Дух да пее и да слави Бога. Добре, достатъчно. Четири песни, понеже днес имаме малко по-специална служба. Продължаваме с Евангелието според Евангелист Лука, 20 глава, втората част. От 20 стих надолу. И като го наблюдаваха, пратиха съгледвачи, които се преструваха, че са праведни, за да уловят някоя негова дума, така че да го предадат на началството и на властта на управители. И те го попитаха, казвайки, учителю, знаем, че право говориш и учиш, и у тебе няма лицеприятие, научиш Божия път според истината. Право ли е за нас да даваме данък на кесера или не? А той разбра лукавството им и рече им, покажете ми един динарий, чий образ и надпис има? И в отговор казаха, кесарев. А той рече, тогава отдавайте кесаревото кесаря, а Божието на Бога. И не можаха да го ловят нещо в думата пред людите и зачудени на отговор му млъкнаха. Тогава се приближиха някои от садокеите, които твърдяха, че няма възкресение и го попитаха, казвай. Учителю, учителю, Мойсей ни е писал, ако умре на някого брат му, който е женен, но е бездетен брат му да влезе, да вземе жената и да въздигне потомък на брат си. А имаше 7 братя. И първият взе жена и умря бездетен. И втория и третия я взяха. Така взяха. Така също и седмия я, и седемте я взеха и умряха, без да оставят деца. А после умря и жената. И тъй, при възкресението на кого от тях стана жена? Защото и седемте я имаха за жена, а Исус им каза, човеците на този свят се женят и се омъжват, а ония, които се удостоят да достигнат този свят и възкресението на мъртвите, нито се женят, нито се омъжват, а и не могат вече да умрат, понеже са равни на ангелите и като участници във възкресението са чада на Бога.
А че мъртвите биват възкресени, това и Мойсей показа в мястото, където писа за капината, когато нарече Господ Бог Авраамов, Бог Исаков и Бог Яковов. Но той не е Бог на мъртвите, а на живите, защото за него всички са живи. А някои от книжниците в отговор рекоха: Учителю, ти добре каза, защото не смееха вече нищо да го попитат. И рече им: как казват, че помазаникът е Давидов син? Защото сам Давид каза в книгата на псалмите: рече Господ на моя Господ, седи отдясно ми, докато положа враговете ти за твое подножие. И тъй Давид го нарича Господ, тогава как е негов син? И когато слушаха всичките люди, той рече на учениците си: пазете се от книжниците, които обичат да ходят пременени и обичат поздрави по пазарите, първите столове в синагогите и първите места по угощенията, които изпояждат домовете на вдовиците и за показ принасят дълги молитви, те ще получат по-голямо осъждение. Амин. Така може да седне. Забелязано е, че омразата е, която най-бързо обединява хората. В Юдея имаше три религиозни секти: фарисей, садокей и родияни. И всичките тия трите се обединиха срещу Исус. Намразиха го и се обединиха срещу него, за да го унищожат. И явно, ето тук ние четеме, че са се съвещавали и са пратили при него, за да го изкушават. Явно са пратили и родияни, за да го изкушават за кесара, защото и родияните поддържат Ирод, който е пък потомък, или както народа казва, мекере на римската власт. За да го изкусат и да изтичат при Ирод, и той да каже на Пилат, че ето той учител говори да не се дава данък на кесара. И така дойдоха при него с лукавщина, почнаха да го ласкаят: Учителю, ние знаеме, че право говориш и учиш. И като знаете, че право говориш и учиш, защо сте против него? И при тебе нема лицеприятие, но учиш Божия път според истината. Право ли е за нас да даваме данък на кесара или не? Право ли е? Каква беше задачата им? Ако каже, право е да давате данък на кесара, те се надяваха, че по този начин щеше да настрои еврейския народ против себе си. Защото еврейския народ не обичаше римската власт, не обичаше кесара. И така да настроят народа против него. Ако пък каже, няма да се дава, не трябва да се дава данък на кесара, щеха да отидат да докладват на Пилат, че той говори да не се дава данък на кесара и така нарушава законите на Римската империя. И очакваха, че той или и едното да каже, че сбърка, и другото да каже, пак че сбърка, и беха сигурни, че сега вече са го хванали. Но той им каза: дайте ми един динарий. Чий образ и надпис има тук на този динарий? Еми на кесар. Ами тогава отдайте кесаровото на кесара и Божието на Бога. И те млъкнаха. И те не можаха да го уловят нищо в думата, пред людите и зачудени на отговора му млъкнаха. Спреха да го ласкаят, че говори правдата, че говори истина, затвори им устата. И родяните си заминаха. Но беха пратени не само и родяди, беха пратени фарисеи, беха пратени и садокеи да го хванат в някаква друга дума, в нещо, което той да
Сбърка. И така. Същите въпроси може и вие да ми зададете на мене. Редно ли е да си плащаме данъците? Редно ли е да си плащаме водата, тока, парното и така нататък? Редно ли е? Как мислите? Еми, редно е. Редно. Нали, тук в Юлин имаше един таксиметров шофьор, който казваше, я няма да платим. Я няма да платим и като дойдоха и му описаха колата, вземаха му колата, таксиметров шофьор и плати. Я няма да платим. Сега, отделен е въпросът, че има грабители, които надписват, пишат какво си искат и ние трябва за тия неща сме длъжни да си проверим, да видим дали ни ограбват. Но трябва да си плащаме данъците. Не може. Даже некъде беха писали, с мен се подиграват там, че Петър Велев учи хората да си плащат данъците. Не го учат, Исус го учи. Исус казва, кесаровото на кесар. Божието Богу. А какво е Божието Богу? Всички евангелски пастири ще ви кажат, това е десятъка. Ама аз казвам, че не е. Аз казвам, че не е десятъка. Ето сега ви казвам, ние не събираме нито десятък, не събираме нито дискуси, наложи се да купим дърва. Сестра Ваня каза, че трябват пари за дърва. И аз се прибирам и в кутията пуснат един пакет пари за дърва. Господ знае ли, че трябват пари за дърва? И знае. Господ знае. И ние това го усещаме и аз виждам как Бог се грижи. И аз съм сигурен, братя, пастири, евангелци, че ако вие спрете с десятъците, Бог ще ви затрупа с пари. Защото вие си въобразявате, че с десятъците и дискусите ще станете, ще забогатеете. А както ги събирате, така може да ги разпилеете тия пари. А и защо ви са повече пари? Знаете ли, че ние ще отговаряме за всички тия пари, които са ни дадени на нас през нашия живот, къде са отишли? Господ ще ни държи сметка, ще каже, ти получи наследство от баща ти, от майка ти, от баба ти, къде отиде това наследство? За какво го даде? Какво го направи? Да го натрупаш там в Буркан банк, нали? Да седи в Бурканите? Или го даде нещо в банката да развива някаква дейност, някаква полза за това население, за това народ? Ако имаш пари, нали, направи нещо, занимавай се някакъв бизнес, нещо, разработи тия пари. Това иска Господ. Господ нареди на човека, преди да падне в грехопадението, какво каза? Обладай земята. Разплодете се и напълнете земята и обладайте я. Управлявайте. Но след грехопадението човека предаде всичката тая власт на дявола. И затова дявола държи този свят. Апостол Йоан казва, целият свят лежи в лукавия. Но какво ние трябва да правиме, след като сме се грешили? Ами трябва да предадем живота си на Бога. Не само десятъка си, а да предадем живота си на Бога. Да обикнем Бога с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния като себе си. Това трябва да направим. Това трябва да дадем на Бога. И ако не обичаме хората, ако не обичаме хората, да не лъжеме Бога, че сме християни и че сме Негови последователи. И сега аз виждам, нали, постоянно се срещам с хора, които сега, вие знаете, че има война там между Израел и палестинците. И ние християните, естествено, че бъдем на страната на Израел. И ние обичаме всички евреи, обаче мразим палестинците. И християни ли сме тогава? Аз съм ви разказал тук за този Мони. Бил в пустинята, умирал от жажда, задъхва се, няма вода, а трябва там да стои. И се помолил. За първ път се моли Исуса, ако ти си Божия син, прати човек да ми донесе вода. Свършва се молитвата,
чука го некој по рамото, гледа един палестинец, той се оплашил. Не бой се, аз съм християнин, носа ти вода. Носа ти вода. И тоа палестинец замрени. Тоа е християнин. Изпитайте себе си. Изпитайте себе си. Сега се нагледава омраза срещу руснаците. Едва ли не българите, сега ще обявим война на Русия, и аз искам да питам тия, дето са се разпалили толкова, ако България обяви война на Русия, как мислите, ще победиме ли? Къде сме тръгнали, бе? Ама къде сме тръгнали, бе? Същите българи, които обявяха война на Англия и Америка. А Господ казва, ако имаш, ако некой цар тръгне да воюва с друг цар, и той има 10 000, он има 20 000, трябва да седне да си направи сметка, ще може ли да го победи? И нашите управници дадоха ли си сметка, че ще победат Англия и Америка? И победиха ли я? Почнаха да падат бомбите. И кой е виновен? Ми те са виновни, тия дето обявиха война на Англия и Америка. Те са виновни. Тия наши депутати там в Народното събрание. И сега бълват срещу Русия. Ма какво бълвате? Какво бълвате? Сега руснаци има там милиони наши братя руснаци, християни, които стоят и викат към Бога. А кой е виновен? Ние сме виновни. Нашето събрание. Преди повече от 20, може би 30 години Господ ми говори на сън и каза: молете се за Русия и Украина. Молете се за Русия и Украина, за да не пламне там война в Русия и Украина, защото ви казвам, че оттам като пламне, това значи Трета световна война. Това означава. А ние не се молиме. На мен ми казаха пастора: абе ние оправиме България, сега се молиме за Украина. Абе ние оправихме България. Ние ли ще оправим България? Бог ще оправи България. Освен това, сега, нали, казвал съм тия примери, аз сънувах сън, че върва по шосето там при ушите, при Горна Малина, и при мен върви един генерал, генералска униформа, обърна се и ми каза: война. И аз казвам: каква война? България-Турция. И той казва, и аз казвам, и смях се, викам: България-Турция ли? Варшавския договор и Съветския съюз няма да допуснат това. А той казва: Варшавския договор ще изчезне и Съветския съюз ще се разпадне. Руснаците ще си имат много грижи на изток и няма да могат да помогнат на България. Знаете ли, че натам върват нещата? Натам върват. Ако турците кържали и там и се надигнат и си искат автономия като тия в Украина, какво ще стане? Ама ние не се молиме. А, ние сега правим, сега се молиме за Украина и Русия. Ами ще се молиме, това са братски народи, да не допусне, защото тия, които вършат тия дела, милитаристи, трупат милиарди и проливат реки от кръв. И там загиват наши братя украинци и наши братя руснаци. Това е истина. И, а който вземе страна, става съучастник. Ма ще вземат, защото са казали, че ще пратят оръжие. Какво ще вземат? Оръжие, българско оръжие ще пратят. А който вземе страна, става съучастник. Същото ви казвам, не взимете страна и там с Израел и палестинци. Щом вземеш едната страна, ти ставаш съучастник. И утре Господ ще те съди, че си съучастник на убийци. Съучастник си. Не взимайте страна. Молете се за Украина, молете се и за Русия. Това иска Господ от нас. Тогава, нали, това нещо, този сън го научи генерал Михов, да извинява, че му да казвам името от Амбона, но това е истината, и ми извика. Аз тогава се очудих, викам: къде ми викат сега войните, вече не ставам за запасняк, да ме викат запас. А той ме вика да поговорим и казва: вчера се върнах от Истанбул, военния министър, в уверение на това, че турски войник няма да стъпи в София,
откърши един клон от едно дърво, такова портокалово, заедно с плодовете. Ето го тук на масата, сега аз ти го подарявам на тебе, в уверение на това, че между България и Турция няма да има война. Това беше, нали, доста преди 3-40 години. И нямаше война. Но ако нещата се развият натам, може и да има. Защото Бог, като говори, че ще има някаква война, той не каза, че това ще стане утре. Господ каза, че наказа България с 11 наказания и брат Христо каза, е, ма да, ама само едно наказание имаше, кога беше, какво беше земетресение. Ама вие искате ли тия наказания да дойдат? Еми не искаме, но ми се молиме, помилвай ни Господи! Заслужаваме същата участ като египтяните. Помилвай ни, защото мачкахме твой народ. Мачкахме твой народ, твоята църква. Как? Християните, свещеници, колко свещеници избити, не знам, около 600. Други са по концлагери, пастири, гонени, затварени. И Господ не го ли види това? Не го ли вижда той? И да мислят, че са се скрили и никой нищо не знае. И тайно убиват някои хора с радиация, с изотопи и какво се оказа, че има такова нещо. И после, олеле, ми олеле, така ще бъде. Господ търпи, търпи, търпи и почва да наказва. Затова да се върнем на думата на какво трябва да дадем на Бога. Трябва да дадем душите си, сърцата си, греховете си. Всичко да му дадем на Него, защото всичко е Него. Не само десятъка, защото и парите, той не му трябва ни пари, ни му злато му трябва, ни сребро му трябва, нищо не му трябва на Бог. Защото всичко е Него и казва на евреите, какво ще ми дадеш, Юда и Израиле? Сърните се мои, добитъка, мои овците се мои, какво ще ми дадеш? Какво? Какво ще ми дадеш? Ще ям ли аз да ми заколиш вода или да ми заколиш овца? Ще ям ли, пита Господ? Нема да яде. Но иска да повярваме в Неговия син, че Той е Божия агнет, умрял на Голгота на кръста за греховете ни, като вярваме да имаме живот вечен. Иска да повярваме. Това е което може да дадеме на Бога. Вярата в Него и доверието в Божия син. Това иска да му дадем. Не друго. Отдайте Божието Богу кесаровото кесара. И не можаха да го уловят в нищо и си отидаха посрамени. Отидаха си посрамени. И сега ние всеки един от нас да си даде сметка. Какво сме дали? Има една песен. Помни какво си му дал ти, човече, на Господ. Той даде, Бог даде своя син и дороден за мене, за тебе да умре вместо нас. Ние заслужавахме бой, ние заслужавахме кръстна смърт. Той я взема върху себе си. А ние какво му дадохме? А ние какво му дадохме? Дадохме му грехове. И така да помним, да видиме дали изпълняваме Неговото учение, дали сме повярвали или само говорим, че вярваме. Обичаме ли всички човеци или има хора, които не можем да ги понасяме? Дали? Вие сте чували тук сестри, особено. Обичаш ли снаха си? Обичам, но не искам да я видя. Обичаш ли свекървата? Обичам, но не искам да я видя. Не я обичаш, сестра. Не я обичаш. Ако я обичаш, ще искаш, ще тичаш да отидеш при нея, да я видиш. Да я видиш. Една сестра ми се обажда по телефона. Отишла при баба си и казва, така обикнах баба ми, че не искам да се връщам сега тук. И ще хода по-често. Съжалявам, че толкова време, години не съм ходила да видя баба си. Да видиш дядо си, да видиш баба си, да видиш роднините си. Да обичаме дори и враговете си. Тук брат Димитър, когато говори за Господната трапеза, казва, ако мразиш един човек, не си достоен.
Един. И сега, каква е цената и задачата на цялото това Слово Божие? Каква е неговата задача, което е дадено на нас човечеството? Задачата е нашето освещение. Това иска Господ. Бъдете ми святи люди, защото аз съм свят. Обаче народа казва, всяка майка светия не ражда. Значи на 100 000 или на 100 милиона се ражда един светия. Не се ражда светия. Не се ражда. Господ ги прави. Господ ги освещава. Той ни освещава. Как ни освещава? Освещава ни са жертвата на Твоя Син. И сега, когато идваме и подценяват, маса хора подценяват, един път годината ми стига. Един път годината. А когато се събирате, правете това за мое възпоменание, спомнете си за моята смърт. Какво значи да си спомняме? Ми да говорим и да разсъждаваме защо Исус умря. Защо умря? И тогава, чрез Божията благодат, ние се освещаваме. Как става, не знам. Но има голема разлика между нечестивия и между онзи, който вярва и се надява на Бога. Защото снощи имахме един дълъг разговор там с един брат. Защо Господ изтреби тия племена? Защото се занимава с това, което сега българите се занимават. Врачуване, баяния, контактьорци с такива извънземни, телевизията бълва, разни професори по телевизията, имало извънземни, те били тук на България, били на друпите, не знам къде били. И какво е това? Това предизвика гнева на Бога за тия племена, които ги изтреби там в Ханаанската земя. И ние вървиме по техния път. И учители, и ръководители учат децата на окултизъм, да вървим по децата по акъла на тия 7 ханаански племена, за да бъдем изтребени. Това ги учат. А аз, докато съм министър, вероучение няма да има. Като си министър... Това го обишне. Добре, няма да има. И какво? Какъв герой си? Какъв герой си? Грижиш се за децата на България? Какво казваш? Докато аз съм министър, децата на България ще бъдат духовни слепци. Това е неговото изказване. Това е положението. Да дадеме Божието Богу. Да дадеш детето си, внучето си, да го дадеш в ръцете на Бога. Да го благослови Господ. Да го помилва, да тръгне по Божия път, да стане Божий работник, да стане Божий служител. Това иска Господ, а не иска десятъците ти и други неща, които такива, нали, си въобразяват някои хора. Това иска. Това значи Божието Бога. Да дадеш данъка и да си платиш десятъка и готово. Това си е задължение, ако искаш за Божието дело, трябва да се дава и даваме, и дават хората, нали? Бог да благослови всички, които дават, но това е данък към Бога и това не ти дава някакво преимущество. Не може да кажем сега на Йорданка там, Фандъкова, ти трябва да ме наградиш, защото аз си плащам данъка. Това ти е задължение да си плащаш данък. Това е задължение да си платиш данък. И какво е положението в България? Германия, Англия, други страни, северните страни особено, където Норвегия, Дания, Швеция, Финландия са в първите места на жизнен стандарт. Обаче събираемостта на данъците там е между 80 и 90%, а в България 40%. Вие разбирате ли откъде идва всичко? Нема да платим. И какво като не платиш? Като не платиш, нема да има и за теб, нема да има улица, нема да има осветление, нема да има ток. Нема да платим. И мине време и уния в Народното събрание. Лоши кредит, айде да им простим. Ай, прощават им и те влачат.
Затова трябва да си плащаме данъците, макар че срещу мене скачат и пият, и то учи хората да си плащат данъци. И какъв е главният герой на българите, главният герой, нали, на Елин Пелин? Кой е главният герой? Андрешко. Е, кой е Андрешко? Он е дето не иска да си плаща данъци. И народа се радва на Андрешко и вика, ние сме Андрешковци. И няма да плащаме и това е. И като не плащате, какво става с тази държава? Като не плащате, Андрешко. И кой е другия герой на българския народ? Кой е другия герой? Хитър Петър. Хитър Петър излагал на Страдин Ходжа. И това ли, е, това ли са добродетелите на българите? Хитростта и неплащане на данъци. А тук Господ говори, Божието Бого, кесаровото кесар. Ако искаме да бъдем истински християни, ако искаме да бъдем истински християни. Иродиадите беха посрамени, сега се изтъпиха напред садокеите. Садокеите не вярват нито във възкресение, нито във вечен живот, нито във рай, нито във ад. Това обаче не им пречи те да бъдат дори първосвещеници, да бъдат свещеници и първосвещеници. Но това не е само в Израел. Това е и в България. Имало и по целия свят свещеници и първосвещеници, които не вярват в това възкресение. Имаше един свещеник, който го поканих у нас да поговориме. И му разказвам за моята съседка Тотка, която 7 години нямаше деца. И един ден мои приятели там, вместо да звъннат на мене, звънат на тех. И така тя дойде у нас, заговорихме се и изплака жената, че нали, ходили по врачки, гледачки, не знам къде, при банга, обикаляли и нямат деца, а искат да имат деца. И аз им казвам, нали, казвам и, че Господ е който благославя и тя казва, ама кой е той? И казвам, че се молиш на Господ Исус Христос, че се молиме, Господ отваря утроби, Господ затваря утроби, той като каже, нещата се оправят. И тя ми поставя въпроса, кой е той Исус Христос? И аз си фанах за главата. Ма как може, викам, да живееш в София и да не знаеш кой е Исус Христос? Ама е там на сред София има една църква Александър Невски. Какво представлявате? А има толкова църкви, камбаните бият. Как може човек? Ами моите родители са комунисти, в нашия дом изобщо не се е споменавал думата Исус Христос. И ние се молихме за нея, тя сънува един сън, че един свещеник и дава един букет, викам, радвай се, ще имаш. Ако Бог ми даде син, ще го кръста Илия, защото ходила на манастира Свети Илия там, и това нещо, което тя сънувала, се изпълнило. Там свещеника и подарила един букет цветя. Режал това розите там цветята, направи един букет, тя влиза и той дава букет. И тя забременя и роди едно момче, но вместо да го кърси Илия, както беше обещала, го кръсти Светослав. И това момче само болки, стомах и това не знам себе. И викам, а като кажеш една дума, абе това е Бог, бе. Сега, ако втори път забременея, ще го кръста Илия или Илияна. И понеже в нейното село, тя от Извор, разпространили там клеветници, колко и къща, па тук чета там в Причи, не бъди между клеветниците, които ходят между твоя народ и разнасят клевети и лъжи. И селото говорят, кой знал кой дом майка и дете го е вземала и сега уж тя го е родила.
Но след като забременя, тя ми казва така с вече големия корем и с количката с другото дете, кръстосах всички улици на селото, да ме видят, че не съм го вземала от еди кой си дом и еди къв. И наистина тя роди момиче и момичето го кръстиха Илияна и Илияна е в националния отбор по волейбол на България. Това беше отдавна. Но дойде това свещеник от дома и аз му разказвам тази история. Абе, я не ми ги говори тези глупости ви. Ние знаем как стават децата ви. Свещеник от православната църква от долу, от Дървеница. И там беше певец един мой приятел Стоил. И му викам, абе, я го питай свещеника, вярва ли в възкресението на мъртвите? Аз не се сетих, викам да го попитам. И той дойде и вика, питах го и какво? Ми той се обърна към мен и вика, бе Стоиле, ти си интелигентен човек, бе, завършил си духовна академия. Ама как може, вика, да вярваш във възкресението на мъртвите? Ма ето ги, какви са? Садукеи. И техните садукеи не вярва възкресение на мъртвите, а е станал първосвещеник там. Ами, не се очудвайте, може да има и владици, и епископи, и пастири, които не вярват във възкресението на мъртвите. Не вярват. Сестра Костадинка Панова, той я познава брат Димитър, ходила в Америка да учи богословие. И я питам, защо се върна? Ами, защото вика се оказа, че повече от половината студенти не вярват, че Исус е възкръснал. И какво ще науча аз там? Не вярват, че Исус е възкръснал. И какво говори апостол Павел? Ако няма възкресение на мъртвите, празна е нашата проповед. Тогава да отидем, да ядем, да пием, да се веселим и че утре ще умрем. Празна е нашата проповед. В това е силата на християнството. Ние вярваме в възкресение на мъртвите. Че ще дойде деня на възкресението. Вярваме. А тия садокеите сега ще го впринчат. Те беха се наговорили, беха се подготвили, беха обмислили там съвещанието на фарисеи, садокеи и родияди, как да го впринчат. И отидаха си тия посрамени и родияди, айде сега садокеите. Един човек се ожени за една жена, но остана без дете и умря. И според Моисеевия закон, брат му трябваше да се ожени за тая жена, да я вземе и да въздигне потомство на брат си. И имаше 7 братя и всички я имаха за жена. И така един след друг, има възкресението на мъртвите, тя кому ще бъде жена? И сега примчи него Исус. А той кой им каза? Заблуждавате се, защото не знаете Божието Слово, нито Божията сила, защото във възкресението на мъртвите нито се женят, нито за мъж отиват. Човеците на този свят се женят и се омъжват. А ония, които се удостоят да достигнат този свят и възкресение на мъртвите, нито се женят, нито се омъжват. А и не могат вече да умрат, понеже са равни на ангелите и като участници във възкресението са чада на Бога. Са чада на Бога. Ако някой мисли, защото тия мормоните майче проповядваха, че а и яховистите също, че в, на небето ще се женят, че раждат деца и така нататък и така нататък. А то е лъжа. А Исус казва, че няма такова нещо. Нито ядат, нито пият. Защо? Защото нямат такива тела, които да имат нужда от ядене и пиене. Имат прославени тела и се хранят с ангелска храна. Така че нито е ядене и пиене, защото много хора читат, че небесното царство е там пилапи, нали? Печени агнета, ядене, пиене и по един харем с млади момичета. Това е за тях небесното царство. Измама и лъжа. А небесното царство е правда, мир и радост в Духа Святаго. То е вътре в нас, това небесно царство. Ако го нема тук, Божието царство,
Нема да и отидеме горе. Нема да отидем. Тука треба да дойде правда, радост и мир в Духа Светаго. За тая правда говорят много хора, нали? Имаше и Ленинска правда, и не знам каква комсомолска правда, но колко техната правда е правда. Аз разбрах от това, когато беше войната, 6-дневната война, и те писаха по вестни, че египетските въздушни сили са свалили 100 еврейски самолети. И след няколко дни се оказа, че египетските самолети въобще не са могли да излетат, защото малко по-рано евреите сутринта в 6 часа са нападнали летищата и са им изпотрошили самолети, и те не са могли да излетат. И са свалени 400 арабски самолети, само 19 в цялата война, 19 еврейски, от които една жена е била пилотка, и тя е била катапултирала, и нали, Корана забранява да се убиват жени. Затова пък Йордания била превзета от женски батальони. Жени, женски батальони отиват на фронта и почват да се бият, и арабите не може да избиват жени, и жените ги завладяват. Там и превзеха за няколко дни Йордания. И така, отивам аз в Египет, сядам да вечерям в един ресторант, сяда до мене, идват двама българи и казват: може ли да седнем на твоята маса? Викам: масата не е моя, тя е на ресторанта. Да, при тебе да седнем, да, заповядай. Запознай се. Вика: това е Георги Калоянов, кореспондент на вестник Работническо дело. И викам: Калоянов, ти писа в Работническо дело, че арабите свалили 100 самолета, а те не са излетяли от летището. Каква е истината? Нали вие сте за правдата? Що не говорите правдата, лъжите народа? Той казва: ако бех писал истината, сега няма да съм кореспондент на Работническо дело. Ако пиша истината, няма да бъда. Ако говоря истината от канал 1 и канал 7 и така нататък, няма да бъда водещ. Говори това, което му кажат. И какво става? Много ми харесва този израз. Брат Димитър го каза веднъж. Един евангелски християнин е казал: лъжите на вестниците са колкото траверсите на ЖП линиите. Ето, за мене писаха два пъти по вестниците и няколко лъжи въобще. Работник съм бил на Кремиковци, никога не съм бил работник. Измислил съм нов Моисеев закон. Нов Моисеев закон. Това ли ви проповядам? Нов Моисеев закон. И други глупости. И така, какво стана с садукеите? А че мъртвите биват възкресени, това и Моисей показа в мястото, където писа за капината, когато нарече Господа Бог Авраамов, Бог Исаков, Бог Яков, но той не е Бог на мъртвите, а на живите, защото за него всички са живи. И сега се обаждат садукеите, вероятно, а някой от книжниците в отговор рекло: учителю, ти добре каза, защото не смееха вече нищо да го попитат, защото фарисеите вярват във възкресението на мъртвите. Преди много години, може би преди 30 или 40 години, аз влезнах в синагогата, защото чета за синагога, викам: я да видя коя е тази синагога, кой има вътре. Влизам вътре в синагогата, посрещнаха ми и казват ми: да не сте преподавател в семинарията. Викам: не съм преподавател, аз съм християнин, чета за синагогата Библията и искам да видя кой е синагога. Да, заповядайте, седнете тук. Нали? И те си имат столове насядали, мъже, жени, има нещо като амвон, само че той не е така към тех, а равините се идват един срещу друг, нали, така един срещу друг,
И говорят, единия говори, другия говори, имат си песнарки, като нашите песнарки, пеят песни, пеят алилуя, славят Бога и така нататък. Но свърши службата и аз ги питам, равините там, учители. Вие вярвате ли във възкресението на мъртвите? И веднага цялата синагога се раздели на две. Абе, какво възкресение на мъртвите, бе? Нали знаете къде е? Вие интелигентен човек, бе, какво възкресение? А другите викат, има възкресение на мъртвите? Има възкресение. И аз питам тия, дето не вярват във възкресението на мъртвите. Ма вие не вярвате, бе, не вярвам. А молите ли се на Бога? Е, па молиме се, разбира се. И за какво се молите? И как за какво, бе? За пари. Молиме се за пари, като има човек пари, всичко има. Ама когато се разболееш и вече нема какви пари, бе, човек, откъде пари, че ти помогнат пари? За пари се молим. И за друго не се нема. А, молиме се, Господ да ми даде хубава и добра и възпитана жена и послушни деца, вика, да не ме ядосват децата. Защото една сестра по телефона ми казва, че нали, болна е, ще се молиме за нея, нали, три инсулта е прекарала и сина й казал, мамо, ти като умреш, аз ще умра веднага след тебе. А, да дойдеш и там да ме тормозиш. Да не тормозите родителите си, бе. Когато остареят, пише, не дейте, внимавайте с родителите си. Не ги тормозете. Ама ето, тя вярва, че има задгробен живот, има друг живот, има друг свят. Тя да им даде добри деца, да ги служи, да не ги ядосва. И добре, обръщам се, аз си спомням, като сега един висок, едър, хубав мъж. Викам, вие разбрах, че вярвате във възкресението на мъртвите. Да, вярвам, че ще има възкресение на мъртвите. Ама викам, а вярвате ли, че Исус Христос е възкръснал? А, как ще е възкръснал? Когато войниците спели, дошли учениците му и го откраднали, вика, и после казали, че е възкръснал. И тук пише в Библията, и това още се носи между юдеите. И аз го чух в Софийската синагога, че се носи точно това, че учениците го откраднали. Викам, добре де, те като са спали, как са видели, че са го откраднали? Нали са спали? Как са видели? Откраднаха го. И така, ето ги. Садукеи, фарисеи, родяди, всички се обединяват, когато омразата ги обедини срещу Господ Исус Христос. И по-натам Исус им рече, как казват, че помазаникът е Давидов син, когато сам Давид казва в книгата на псалмите, рече Господ на моя Господ, седи отдясно ми, докато положа враговете ти за твое подножие. И тъй, Давид го нарича Господ тогава, как е негов син. Как е негов син? Ние знаеме как. Нали? По плът Дева Мария е от рода на Давид. Но те не знаеха и не можеха да му отговорят, защото те имаха друга представа и днес, не всички евреи, но и днес има много евреи, които очакват Месията, който да стане господар на Вселената, на Земята, не на Вселената, а на планетата Земя, а те да бъдат министри, генерали, директори на банки и така нататък. И те да управляват. Това е техната мечта. И ще дойде такъв. И те ще му повярват. Защо ще му? Защото Исус казва. Аз дойдох в името на моя отец, вие не ми вярват. Друг ще дойде в негово име, него ще му повярват. На него ще повярват и ще му повярват. Нали сега чуваме, че в Бразилия са възстановили прототип на Соломоновия храм. И ще седне той, само че не е в Бразилия. Нема да стане в Сао Пауло. Ще трябва да стане в Йерусалим. Там трябва да стане. А Йерусалим ще бъде възстановен. Какво пише там? Както си беше. Храма, както си беше. Къде? Там, в Йерусалим.
Там трябва да бъде възстановен. А това е подобие на същия храм, обаче не очакваме, че там ще дойде Месията. Него ще го приемете. И след това Исус се обръща към апостолите и им казва: пазете се от книжниците, които обичат да ходят пременени и обичат поздравите по пазарите и първите места по синагогите и първите места по угощенията, а всъщност изпояждат домовете на сираците и на вдовиците. Как изпояждат? Как изпояждат? Бехме от една евангелска църква и една жена става и казва: пенсията ми е 27 лева. Колко десятък да давам? И той казва: как колко? 27 не се. И аз го търсех, ама той избега из вратата да го питам: а на тая жена с 27 лева, а ти не трябва ли да вземеш от твоите пари и да й дадеш 20 лева, вместо да искаш 2070? Вместо да искаш 2070. Раздайте на сиромасите, ще имате съкровища на небесата. Вземете, раздайте. И тогава ще имате съкровища. Какви са книжниците и фарисеите? Говорят, но не вършат. И затова Исус казва: слушайте какво ви говорят, но по делата им не постъпвайте. Кои са делата им? Първите места по угощенията, по яде, по банкети. По банкетите, нали, по комунистическо време имаха направени зали без прозорци. Знаете ли го това? Зали без прозорци. За да не виждат хората какво става в тия зали. Те ядат и пият печени агнета, а народа там се пържи на полето. И накрая 50 стотинки трудов ден. 50 стотинки трудов ден. Ядат и пият по угощенията, по банкетите, по пазарите, първите места, да им се кланят, да им целуват ръце. Там се разсърдиха, защо аз не съм целунал ръка там на един свещеник. Ами ако искаш, ще му целуна ръка. Ни го знам, ни го познавам. Ако искам, ще му целуна ръка. Ама то това, ако се кланаш на един човек, който не го познаваш, то става идолопоклонство. Само на униформата. Аз ще му отдам уважение, защото той е свещеник. Нали, господин свещеник, нали, кой ще... Нали, дядо владика, нали, и така нататък. Но това... Нали, уважение и поклонение, трябва да правим разликата между уважение и поклонение. Трябва да ги уважаваме всички Божи служители. А Господ ще ги съди. Кои са и какви са. Но поклонение никому. Поклонение само на живия Бог. Когато съдат Мартин Лютер, папския наместник му казва: Лютер, ти трябва да се откажеш от твоите убеждения и да се съгласиш с мен. А на съда присъства императора на Германия. И Лютер му отговаря: ваше преосвещенство, ако аз се откажа от моите убеждения и се съгласа против волята ми с твоите убеждения, това означава, че ти искаш от мен да ти се поклоня. Но поклонението, много добре знаете, че принадлежи само на Бога. Разбира се, за тая работа го намразват, подгонват го, но императора нарежда да го скрият там в един замък. И така нататък. Свободната воля на човека Господ никога не я нарушава. Бог, Вседържител, Савоот, Творец и Господар на Вселената не нарушава свободната воля на нито един човек. Иска той сам човека да се определи с Бога или с дяволите. С Исус или с Антихриста. Сам да се определи. Насила не става. Ние искаме насила да направим някои работи, ама няма да стане. Няма да стане. Господ иска сам да дойде, човека да дойде при Исус и да каже: грешник съм, моля ти се, прости греховете ми, очисти ме от всяка неправда. А тия, които изповяждат домовете на сираци и вдовици, те в съдния ден ще си отговарят.
Защото няма нищо скришно, което да не се открие. Нищо тайно, което да не стане явно. Няма нищо тайно. Да не се заблуждаваме, че може да се открием и че можем да отидем и така да направим нещо, че никой да не разбере какво прави. И вие виждате, че колко много неща станаха в България. Разкриха се какви ли не приятели, които и светци, които после, какво стана, оказаха, че са шпиони, агенти на държавна сигурност, а са се правили на велики души спасители. Така, ако брат Христо има въпроси, после ще отворим Библията, а сега да прочетеме бележките. Прощавайте се един на друг, както и Бог в Христа е простил на всички вас. Ефесяните 4.32. Омразата повдига раздори, а любовта покрива всички грешки. Амин. Притчи 10.12. Любовта е универсалното лекарство. Тя покрива всички злини. Амин. Не изобличавай присмивача, за да не те намрази, изобличавай мъдрия и той ще те обикне. Притчи 9.8. Благодарим за тия стихове, потрудила се някоя сестра. Брате и сестри, в Господа моля да ме подкрепите в моята нужда, в молитва пред Бога, упорито безсъние, брат Мирослав. Искам да ви кажа, че има още няколко сестри. Малката Нора се оплаква, но не упорито. От време на време има безсъние. Сестра Ивана от Пещера също се обажда безсъние. И имаше още някои брата и сестри, които твърдат, че сега понякога и на мен не ми се спи, тогава ставам, взимам Библията, почва да чета, прочета 5-6 глави. Помола се и ми се доспи, но все пак това не е добре безсънието, защото човек, Бог е така е наредил, че ума да си почива през нощта, да се отморява, другия ден да бъде бодър. Ние ще се молим за брат Мирослав за пълно и царени от безсънието. Нали, аз съм ви казвал за тая сестра Минка, се казва сестра Минка. Ние отидахме в дома на сестра Мара Вирчева, там бяха се събрали и тя каза, помолете се за мен, страдам от безсъние. Ние се помолихме и мислиме, че не си доспива жената. И след това ме срещна на пазара и каза, брат Петра, сестра Минка спи. Викам, как ще спиш, бе, ти си духовен човек. Абе, не бе, спа като агънце. 14 години не съм мигнала. И сега лекари, говорил съм с тях, това е невъзможно. Ама тя казва, че е възможно. И ми беше най-тежко към един часа, когато вече гасят лампите хората, всички заспят. Аз не мога. Убивах се в мокри чершафи, за да истина. След това влизам в стаята, която е напалена топлина, за да мога да не се получава. Нали, тия природолечители дават тия съвети. Може да има някои такива, нали, случаи, но само една молитвичка се помолихме. Господи, подари мирен и здравословен сън на сестра Минка и Господ ти подари. Разбирате ли, че и сън е от Господ? Мирославе, сън е от Господ. Господи, подари ми здравословен сън. Ние ще се молим. Брате и сестри, моля ви да се помолиме за Георги и Маргарита за събирането на семейството им. Георги иска да остави цигарите, но явно не може. Благодаря ти, Господи. Амин. Георги и Маргарита да си съберат. Бог мрази напушничество.
Моля те, Боже, помогни на мен и дъщеря ми да се дипломираме успешно и промисли за подходяща работа и другар, съпруг, християнин за дъщеря ми. Моля те в името на Исус Христос. Амин. Там има съпрузи, които пък ние ги пишеме там по 10-20, Господ да ги срещне. Господ да промисли за дъщерята на твоя брат. Моля да се помолите за моя съпруг Стоимен с инсулт в окръжна болница на командно дишане, да го върне Господ, за да се покае. Яневка. Стоимен. Господ да се смири за Стоимен. Да се молиме за Вера, оперирана преди 3 дни от рак на дебелото черво, да се възстанови от операцията и болестта, да не се връща повече. Амин. Милост за Вера. Господи Боже, в името на Твоя Син Исус Христос те моля, помилуй и освободи Кристина. Промени сърцето и дай спасително покаяние на Васил. Поздрави бъбреците му, сестра Розалия. Ами не може да пие и бъбреците не върви. Бог допуска. Моля ви да подкрепите сестра Антуанета, болна, има силни болки. Бог да й дари спасително покаяние и благословено здраве. Тя ме пита: брат Петре, какви са греховете ми да ги изповядам? Абе сядай, вземи мирния договор и чети. Това правила ли си го? Правила съм. И ето го. Тука не съм. Тука съм правила. Това правили. Изповяда го едно по едно. Аз оде да знам кои са ти греховете. Аз моите си грехове ги знам, макар че някой мое да съм ги забравил. Ама ти си знаеш твоите грехове. Сядай, изповядай ги и се моли. Направи го, Господи, прости ми, Господи. И той е верен да ти прости, да ни очисти от всяка неправда. Това е словото му, той не може да лъже. Ако изповядаме греховете си, той е праведен да ни прости греховете, да ни очисти от всяка неправда. Благи Боже, освободи, моля те, внука ми Георги, 21 годишен, от стреса, катастрофирали са с едно момче, сестра Здравка. Господа се смили над Георги. Това е страшно, депресията от страха. Некъде пишеше за страха, че страха означава да нямаш никаква надежда да си помогнеш. Да нямаш никаква надежда да си помогнеш срещу злото. И Сатана се явява в разни образи, страховити, ужасни, страшни, на сън, във видение. И човека срещу този звяр нема средство да си помогне и се плаши. А християнин вика: Сатана, махай се в името на Исус. В богословския факултет горе има общежитие. Нали знаете, там попското му викат. Отгоре на последния етаж е общежитие. Идва един студент и казва: абе брат Петър, нощно време, точно 12 часа, вика, идва, вика, един котарак, грамаден котарак, вика, и ние през глави се завиваме, студенти, и ни умираме от страх. Ама как ме е страх от един котарак, бе, взимате едно дърво, го издрънкайте там и да бега. Ама не, бе, това е дух, бе, това е дявол, бе. И после дойде, викам, какво стана с котарака? А, не се явява вече. Защо? Ами дойде, вика, един свещеник, Николай от Враца, аз го познавах, той човек. И той дойде да спи там при нас и верно, вратата се отваря в 12 часа, те са заключили, два пъти се въртели, тя се отваря, штрак, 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 и котарака пристига. И дядо Николай става и казва: о, Сатанаиле, печат на съвършенство, засеняш херовим, превърнал си се на един котарак да плаши хора. Не те ли е срам? И той изчезна, вика, и не се появи. Ама какво ще се плашите? Разбирате ли страха от какво е?
От нещо, което си въобразяваме, ние ума не ни ражда, че как ще се спасиме сега. Оле ли, ако стане наводнение, оле ли, ако стане градушка, оле ли, ако стане, ами кой ще да стане? Какво ще да стане? Ами ако тия панели паднат, ами ако паднат, отиваме при Бога. Тялото отива в пръста, ние отиваме при Бога. Когато беше земетресението във Вранча, има гости, един сириец и мексиканци. Мексиканците беха католици, така е, верно е. Те, аз съм ги давал за пример, всека вечер искат си прошка един от друг, четат една глава от Библията, помолят се и легат да спат. Първо жената иска: Андрес, извинай, каквото те наскърбих и каквото съгреших пред Бога, пред небето и пред тебе, прости ми, прощавам ти, Мириам. И той ви: Мириам, прости ми, но ме, прощавам ти. Четат, молят си и си заминат. Обаче стана земетресението, имаха един гост, Самир, минал долу под масата, бухна ме, мене разбута хората из вратата надолу по стовите, бута народа, бега и отиде там на поляната. И те слезнаха долу, викат: Самир, ела тука. А, глупаво е да попадна там под панелите, да ме притиснат панелите. Ела бе, не бой се бе. Вярваш ли в Аллах? Разбира се, че вярвам. Ами ако Аллах прати един ангел и каже: иди ми донеси душата на Самир. Къде ще се скриеш бе? Той ви: а във всеки случай аз трябва да взема мерки. Ще вземеш мерки. Ще вземеш мерки, ангела ще дойдеш и ти стисне сърцето и ще паднеш там на поляна. Ще паднеш на поляната и си отиваш. Страха идва от там. От там. Ние ще се молим за Георги. Да уповава на Бога. Когато уповава на Бога, нема страшно. Нема страшно. Това ще направим с тебе. Онова ще направим. Веднъж ме пана там един антихрист за врата, тук за яката ви. Знаеш ли колко лесно имаме начини да те ликвидирам? Ей, колкото ме ликвидират? Тялото отива в пръста, аз отивам при Бога. Ще те вкараме в затвора. Ей, колкото ме вкарате в затвора? Ще ми осигурите? Квартира, отопление, осветление, храна, облекло. И какво? Аз нали за това работя сега. Работех тогава за 120 лева или 180 лева, само да си купа. С първата заплата си купих един шлифер. Вервате, не вервате, това беше заплата. С втората заплата си купих един часовник. Една заплата за един часовник. И какво като ми вкарате в затвора? И ми ще ми осигурите квартира. И кварталният там ме пита: абе Петре, ти с кво се отопляваш? Викам: с кво ти се отопляваш? Това се отоплявам и аз. А те са му докладвали, че сигурно нямам парно и като ида в затвора ще съм на топло там. Нали хората викат: абе на топло е там, в затвора е на топло. Ма нема страшно бе, каквото и ще да правят бе. Какво и да правят, какво ще направят? Най-многото е да убият тяло. Но на душата не могат да навредят. Не могат, каквото и да правят. И сега аз ги виждам, че ми дават ми, нали, белези, че влизат. И всяка събота влизат. Те знаят, че аз съм тук и те са в апартамента и тършуват. И съм ви казвал примерите, нали? Вземаха ми паспорта, аз отидах и изкарах си нов паспорт. Мина един месец, минаха изборите, сигурно са ме вписали в някой списък на някоя партия там. Минаха изборите, прибирам се вечерта, отварям си спалната, на спалната отгоре паспорт. Аз не мога, аз всеки сутрин си оправям спалната и леглото. Да кажат: абе той не е добре, нали, загубил си паспорт. Откраднаха ми очилата. Задалеч там, за началото на тая година. От Америка ми се обади един брат там, казва: иди си направи на такава рецепта, аз ще изпратя пари да си купиш нови очила, защото разбрах, че са ти откраднали очилата. Прибирам се миналата седмица, очилата пристига. Нали, с калъпката, оп, там на шкаф. Прибирам се една събота, преди 2-3 съботи, Марето е написала едни личите такива,
от Библията късметчета. Обаче те са залупени и който иска да си изтегли едно късметче, един стих. Така много лесно. Това не е гадателство. Това по този начин, знаете колко лесно се запаметява стихове. Защото се отнася за твоето състояние и ти го запомниш. Това запомниш, това запомниш. Сега всички стихчета обърнати наопаки. Така обърнати с... как да моля се. И аз ме извикам, сигурно ветъра духнал там и ги обърнал. Ама не може да ветъра да ги обърне, защото ще ги разпиле и цялата стая. Какво значат тия неща? Петре, внимавай, защото ние сме тук, ние влизаме, тарашуваме, внимавай, какво правиш? Ами добре бе, кажете сега какво търсите, за да ви го кажа къде се намира. И да ви го дам, ако ви трябва, някакъв документ ли, какво търсите, какво робите. Два пъти влизаха, изтарашували всичко, извадили от гардероба всички дрехи, нали, и натрупали всичко това в, на килимата. Какво са търсили? Полицаите викат, злато. Немам злато, те знаят, че немам злато. Къде ще търса злато при мене? Аз да не съм работник в златни мини. Злато търсят, не е верно това. Нищо не ми взимат. Нищо не са ми откранали при първото тарашуване. Но при второто тарашуване връщам се, оп, нема го монитора, оп, нема го и лаптопа. Гледам там, може би съм имал 2-30 лева портопела, фърлен портопел. Сядам в хола и изведнъж ме изпълва радост. Ама не мога да си представите каква радост. Викам, ако хората ме гледат, че кака нещо му стана на този човек. Ама радост, изпълваме, Господи, откъде е тая радост? Почвам да се смея и да се радвам. На другия ден един брат ми донесе монитор. Веднага се възстановиха работа. Защо се радвам? Не знам. Защото те си мислят, сега ще почна да кълна. Абе, нема да кълна. Той, който е вземал монитора, Бог да го подгони и да го докара до покаяние. Да го докара и да дойде тук и да каже, аз го знах в апартамента на Петър Велев и му вземах монитора. Аз му вземах лаптопа. Аз влизах, аз рубих там, аз. Да се покаят, защото ако не се покаят, не знам какво има да им се случи. Не знам къде ще бъдат. Знаете ли какво ще им се случи? Ами това, което пише в Словото, пророк Захария. Сине човешки, какво виждаш? Виждам свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца. И ще поеде него, камъните му, дърветата му и аз прибавям, и стъклата му. Това ще направи проклятието. Това е написано от едната страна, а от другата страна е написано, че ще влезне проклятието в дома на оня, който лъжливо се кълне в Божието име. Има хора, които кълнат и викат, призовават Бога, кръстат се и викат, Бог ми е свидетел. И аз съм свидетел на едни такива, не едни, а няколко. Тук се заклая сестра Мара, тук ли си? Тук е. Една жена я обвини тук, е тук беха и каза. Божието име, аз говоря, че тая жена Мара е магьосница и не знам каква е изкара, крадлива. Помните ли? Какво стана с тая жена? Е ми умря. Ето резултата. Не може да се кълнеш Божието име и да кажеш, обвиняваш Божи синове и дъщери. Не може, шамарите ще дойдат. Един брат, мой брат, приятел, заедно ходахме на църква. Двама застанаха в конгрешанка на църква и каза, Бог е свидетел. Бог е свидетел. И той се разболя, загуби си разсъдък и умря. Когато не може, това е едното проклятие. А другото е, който влезе крадеца, който влезе краде трупа и за какво трупа? За да натрупа проклятие в дома си. Изфърлете всички крадени работи от домовете. Изфърлете и се оправете. Сега продължаваме. Благодаря на Бога за милостта му. Дъщеря ми Йонка вече посещава църквата. Бог да я благослови. Да се помолиме да се
утвърди във вярата. Бог да привлече и сина ми ангел. Амин. Моля Бога за подходяща работа. Той затваря и той отваря врати. Амин. Сестра Русица. Бачковски манастир, който живее под покрива на Всевишния, той обитава под сянката на Всемогъщия и казва: Господу, ти си мое прибежище, защита моя, Бог мой, комуто се уповавам. Той ще те избави от примката на ловец, от изтребителна пораза. С перата си ще те осени и под крилете му ще бъдеш на безопасно. Щит и ограда е неговата истина. Няма да се оплаши от ужасите нощем и от стрелата, която лети денем, от ходещата в тъмнина язва, от заразата, която опустошава по пладне. До тебе ще паднат 1000 и 10 000 те поддясно, но до тебе няма да се приближи. Само ще гледаш с очите си и ще виждаш отплатата на нечестивците. Защото ти каза: Господ е мое упование. Всевишният си избрал за свое прибежище, зло няма да ти се случи и язва няма да се доближи до твоето жилище, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те опазват във всичките твои пътища. Ще те понесат на ръце, за не да се спънеш у камък с ногата си. А спидай, Василис, ще настъпиш, лъв и змей ще стъпчеш. Задето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото познава името ми. Ще повика към мене и ще го чуя. С него съм в скърби, ще го избавя и ще го прославя. Ще го насита с дълги дни и ще му явя моето спасение. Амин. Е написано само амин. Некои тайно го е изпратил. Ама тук е писано 90-те по славянски, да. Ама трябва да го знаем на Исус, прав е брат Димитър. Не само да го пишем. Така, аз предлагам Деян от Шумен, който е в депресия, да се молиме за него. Калинка и дъщеря от Балчик, които също имат някакви такива атаки от лукавия. Калинка подписа венчака се с мъжа си и настана мир за известно време в техния дом, но пак имат атаки сега, явно има нещо в дома им, някакви книги, някакви неща, които Господ, някакви мерзости, които Господ мрази, не мога да ги държиме в домовете. И те са причина Сатана да атакува тия домове. Разберете го това. Разберете го. Не иска да го разберат. Ето, Бойка няма да го разберат. Казва, това е моето съкровище. Книгите. Стойна, ето я Стойна, за нейната внучка и за нейния племенник. Внук и внука. Стоян от Бардарски Геран с гангрена на левия крак, има диабет явно, също с сестра Къна от Герман, възпаление, чупила се е крака, завъртяла се е така по стълбите, чупила се е крака след операция и възпалени, не спада това възпаление, лекарите втора операция правят, не спада възпалението. Сега аз се поразпитах и тя казва, че на нейната сестра също са й отрезали крака. А нейният баща е имал счупен крак и не е зараствал, той е бил сираче и се е помолил и казал: Господи, моля ти, цари крака ми, защото ако усъкатея, няма да мога да нито да създам семейство, нито да се изхранвам. И цари крака ми, па това проклятие
да отиде върху некое от потомството ми. И сега аз го казвам на сестра Къна, отричай се от думите на бащата. Отричай се от това проклятие. Макар че мъжа и казва, аз не го вярвам, нема наследствено проклятие. А то очевидно. Дъщеря я отрезаха кръка, тя си чупи кръка, сега не зараства кръка. Една операция, втора операция, някакви пластини сложиха, сега извадиха пластините, казали лекарите, че може би тия пластини организъм иска да ги свърли и не заздравява. Ние се молихме с нощ и сега ще се моли цялата църква да се махне това проклятие, което е възможно нейния. И наистина крака му оздравява, той се жени, има семейство, има две или три ли дъщери, не знам. Сестра Марта постоянно се обажда, моля ми се, молете в личните молитви, се молете на Бога за сестра Марта и Николай. Работата е много сериозна за това момче. Молете се за Николай на Цецка. Молете се за Николай на Лиляна. Тия николаевци, Господ да ги помилва и да ги благослови. Да се молим и за Калинка от Лондон, за мир между родителите и за работа на родители, защото ако имат работа, вика, те седат дома по цял ден и само се карат. Да се молим и за Кристиян, на 2 години Бог да му даде апетит, да може да се храни това детенце. Да се молим и за Мартин, който има проблеми в Германия, е болен. Да се молим и за Мартин, Господ да промисли и за него. И за ние се молим да имам управлението на страната християни, ама какво става? Няма ги християни. Няма, докато когато избереме християни тогава и сега се карат с нощи баща и син, единия ще гласува за Бойко, другия против Бойко и само се карат. Ма не се карайте, кой за кой иска да гласува там? Отива гласува и не се препирай, да не доказвай колко той е велик и колко онзи е велик. Видяхме вече 25 години, се наситихме на обещания, на обещания. Но трябва да се отчита и някои работи, нали, които аз съм го казал и сега ще го повторя. Когато дойде Бойко на власт, Бойко Борисов, аз сънувах сън, че с него седиме в един ресторант, който е до църквата Света София. Там няма такъв ресторант, ама така ми се даде в съня. И сме един срещу друг. И в чиниите ни има по една пържола. И бате Бойко взема моята чиния, отреза половината пържола, сложи си я в неговата чиния и ми върна чинията. Това съм сънувал, това ви казвам. Сега, по негово време направиха пътищата до Долно Камарци, до Брезник, до не знам къде. Много пътища се направиха и София. По неговото управление. Хубаво нещо е пътищата, защото си трошихме колите, дупки веха тук между Долно Камарци и Горно Камарци, такива дупки, бъс. И естествено лагерите на ходовата част заминават. Свършват и сменяваме лагери по 100 лева лагери, по 50 лева лагери, а това хората не ги интересуват. Направиха нещо. Южната дъга, направиха на околовърстното, да направят сега и северната дъга, да направят и пътищата по край блоковете, защото столица сме, ама тая европейска столица, такива дупки. И така, кой за когото иска да гласува, негова работа е, но най-важно е да се молиме Господ да ни даде мъдрост какво да направим. Защото като не гласуваме, нашите гласове отиват за първи. Нашите гласове си ги разпределят там първи. Но кой както убеден, последните и предпоследни избори, аз на предпоследните май не съм гласувал там, не отида на село си, бех викам кво да гласувам. Но на времето не можеше да не гласувате, защото заминавате за Белене, ако не гласувате.
И аз на едни избори бях на село, викам, няма да гласувам, да ми карат къде щат. И се прибирам, идва там домоуправителя, доктор Найденов, беше директор на поликлиниката, и вика, Велев, трябва да се събереме тук на нашия вход, защото са ни отпуснали, вика, награда. Викам, каква награда? Ами 100% сме гласували. Аз знам, че не съм гласувал. Ма как 100%, бе? Еми така. Вие разбирате ли какво става? Так, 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 това гласува. 100% и готов. Един там пак на село ми вика, излезнал там, защото гласували, имало вътре псувни, вътре, нали, хули, клетви, и той излезнал там, казали му, излез ги, изгори тия работи, аз вика излизам, той земеделец беше тогава, земеделци имаше. И ги гора вика, викам, я да ви уния какво прави, като влезнахте, вземали това пликовете и слагат бюлетини от техните там. Ей, какво прави? Млак, ще мълчи, защото ще ти запалим къща. И вика, Петре, страх ме, ще ми запалят къща и това ти е. Страх ме. И какво става с тия номера? България на последно место в Европейския съюз, защото сме много хитри. Няма благословение. И това, което се трупа от лъжа и измама, то е нестабилно, то е нетрайно. Ще дойде наводнение, ще дойде градушка, ще дойде друго и ще го отнесе. Това, което така се трупа. Така, ние ще се молиме сега, но преди това, ако има някой, който иска да прослави Бога, ние се молиме, а да видиме дали пък има резултат. Нали? И пък и така Исус казва, нали? 10 души се очистиха. Къде са деветимата? Само един ли? И той иноплеменник. Върни да се върна да благодаря на Бога. Две ръце се вдигат да благодарят. Айде, сестра, здрав. Къде ли има? Още една. Аз искам да представя обаче Пламен за молитва, защо ми се обади, че получил да изглежда дискова херния. И може да стане плачеш на телефона ужасно болно. И даже искаш от тук да му викам бърза помощ, защото не можеш да ни знае номера там. Нека да се молим за него, обадил се на сестра Елефтирия и тя също да се моли. Ужасни болки, направо плачеш на телефона. Добре. Той е в Лион. И е сам, няма кой да... Не па кой да го обслужа там. Да. Трагедия. Добре, кажи. Нека те, първо път. Кажи, стара. Да бъде благословен Вигнен. Амин. Искам да го прославя. Тихо, тихо, ама не дайте да говорите се. Славя нашия Господ, най-напред за двете момчета, за внука ми. Са катастрофирани. Че те са невредими. Колата е до такава степен. Е смазана. Сплескана, обаче по тях няма и дръскотина. Господ ги опазва. Плахата Господ ги опазва, защото аз всеки ден се моля. За деца, за внуци. Чувате ли? Молете се за внуците, Бог да ги пази. Пазим живи и здрави. Слава на името му. Искам да благодаря и за друго на моя Господ, за внучките в Германия. Още 13-та година, чрез една сестра се каза, че Бог ще им даде знание да станат по-добри от децата, които са там. И благодаря наистина, където и да отиват при личен лекар, в детската градина, по магазини, майка им ги води винаги със себе си и те превеждат. И те са очудени. Някъде. Че тия деца... Да, да. И казват, къде така сте научили добре немски? Защото има дечица по 2 години повече, които не могат, не могат да влезнат в крак с... Слава на Господа, слава на Бог. Той каза, ще им даде знание, той им дава памет, той им дава... А той дава и памет, така е, да. Памет и това знание, и те са така добре по немски. От сърце му благодаря. Слава на Бога. Слава на Бога. И аз да отдам слава на Господа. От месец и половина имах много силни болки в краката.
много снимки ми правиха с много диагнози и ушипявани и много. Болките бяха много. С много лекарства, с мазани и нищо ми помогна. И един ден казвам до тук лекарствата, до тук мазанията. Но преди това си гълтам лекарства и викам към Господа, само на Тебе, Господи Исусе Христе. Знам, че Ти само ще ме целиш. На Тебе се надявам, на Тебе уповавам, Господи. Непрекъснато, всеки ден. И в понеделник се събуждам вече изправена. Бях се изкривила изцяло на едната страна, бастун ми донесоха вече, до такава степен беше. Ето сега съм права, жива и здрава да бъде слава на мен. Цялата слава, е. Слава на Бога. Ми вижте, когато напълно предадете себе си на Господа, ние ходихме на времето, имаше един отчелник на билото на Стара планина, Киприан. И той ни разказа, че много често е боледувал там зимата особено, имал си аптека горе. Един ден, вика, се ядосах, вземах аптеката и я пратих в едно дере. И казвам, Господи, един ден да живея, но без лекарства. От тогава нема настинка, нема бол. Какво направи Господ? Ето ме, вика, жив и здрав. Кажи, Света Мария. И аз искам да представя Господа. Постоянно се молим за Адриан от Белгия. Да. Сега изследването на всичко е наред. Даже има намерение да се върна в България и сигурно ще скрепам с тъй. Да, иска да се видиме, да дойде тук, да го видиме. Добре, продължаваме да се молим за Адриан. Добре, друг, некой, друг, кажи там. Аз искам да се извина първо на тебе, брат Петри, за още веднъж за книгите, дето оставаха разни препирни между нас. Да ти се извиня. Не препирни, ама и тига, да го разумени. По-силно говори, че не чува. Трябва да се направят наистина книгите, това е прав си. Второто нещо, защото така не може да се живее с това нещо, с това. Второто нещо е да се извиня и на тези хора, които бяха у нас, за обвиненията, за Ваня и сина им. Нали? На Иванка и сина. Да, и да се молим за мен за по-добра памет. Защото се получава даже и в работата такива, сега си давам сметка, обвинявам хора, явно, че поради забравяне на неща, които не са така. И ученици се е случвало да ги обвинявам, примерно, за неща, които не са правилни. Добре, ще се молим и за теб, и за тях. Добре, друг? И за работа. И за работа. Постоянно. Сега имаш време. Да, и също и за приятеля ми. Деца, да беше по-голяма, по-сериозно. Добре. Излечение съм правила. Маре. Защото и съм сънала. Светлана поръча от Пловдив по телефона. Се молим за нея, че много често херпи си излизат. На кой? Светлана. На Светлана, да. Абе, това има нещо, никакви лекарства, си направи някакви там изследвания. Не. Тия херпеси има нещо отравяне на кръвта. Добре, кажи, за Любослав. Да, за Любослав, че и Бог да докосне и майка, и баща, и мене, и всички ни, да ни предаде повече вяра и да ни помогне да живеем по Негова воля, по Негови заповеди. Добре. Да се молиме. Росене? Няко Петре, да се помолиме за баба ми, че е болна. А ти откъде научи, че Петър Велев е катастрофирал? Една сестра ме пита. По кой? Една сестра ме пита. А, питат. Ага, те я чула от радио. Еми, ще чуете разни слухове. И един ден ще чуете, че наистина Петър Велев си е заминал. Нали, няма да седиме вечно на тази земя, ама сега е лъжа. Кажи. Постепенно започва да има просъти от живота ми.
В четвъртък бях в администрацията в Горна Малина на такива земни неща. Да. От три задачи, две грешения, едната е с надежда, че ще стане. Просто земни неща от години са путнати там границите на един парцел, да не знаме събраните си неща. И както и е, благодаря на Бога. А нуждите ми остават тия седем области, да, които ги знаем. Да, ама и там за тия места си търсете си наследството. Господ иска да си влезете в наследство. И ги оставайте. Има много неправди. Има неправди, ама народа... Ти казваш там, по 20 лева на декар ли искат тия да ги продадеш? 20 лева. Те искаха преди 2 години, искаха 300 лева да ти тудра колчета. Това правда ли го видиш? Сега е падала, може би, на 120 лева падала. Сега па са свалени на 120. Да, не приказва въпроса, че Господ слуша молитви. Да се моли Господ да ни прости поете и да ни подари управници, не само мъдри, но и смели, които да имат само страх от Господа и от Дивото. Амин. Да изобличават тия грабители. Да, така е. Може ли сега една баба там с 100 лева пенсия да му искат 300 лева да изложат 4 колчета? Да не знаят кой искат. Добре, тогава ако има друг, не виждам, да се изправи, да се молим, че има и друга работа. Да се молим за наводненията, новите наводнения. Да, добре. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни събра тази вечер, да си спомним за Твоите страдания, за Твоите мъки на Голгота, събрани да славиме и да величаем името Ти, да четем Твоето вечно Слово, да се получаваме от Твоите думи, в които има думи на живот. Благодарим Ти, Господи, че ни даде здраве и сили да дойдем на това събрание. Ние Те молиме да разрешиш всички тия проблеми, които прочетахме на тези наши брати и сестри, които са ги написали, и да приемеш тия писмени молби и Те молиме да отговориш според техното желание, но най-вече според Твоята върховна воля. Господи, молиме Те за брат Пламен, който в момента е прикован от дископатия. Смамри този дявол, който е на гръбнака му, в името на Исус напуска и брат Пламен и отивай там, където Бог ти определил вражи лукави. Господи, ако нещо ти е съгрешил, брат Пламен, прости греховете му, очисти го от всяка неправда. Ако има наследствено проклятие, ако има клетви или заклинания или магиосничества, разруши ги в името на Исус. Душе святи и освободи го, слава Тебе. Господи, молиме Те за всички тия люди, които ги прочетахме, Ти ги знаеш по-отделно. Ти знаеш ставането им, лягането им, влизането, излизането им. Ти знаеш мислите им, думите им, делата им. Господи, Ти знаеш, че понекога лукавия се натрапва в мислите на човеците и се опитва да осквернява умовете и сърцата ни. Запрети му да няма достъп до Твоите люди и Твоя народ. И ние Те молим за тия сестри и брат Мирослав, които страдат от безсъние. Господи, освободи ги, подари им здравословен сън, мирен сън, мир да настане в душите и в домовете. И ако нещо са Ти съгрешавали, бъди милостив, прости греховете им, Господи. Очисти ги от всяка неправда, развържи ги, Господи, слава Тебе. Молиме Те, Господи, за сестра Розалия и нейния дом. Знаеш, тоя дом е измъчен от състоянието на Кристина. Развържи Кристина и освободи я. Развържи Василия, освободи го, Господи, от алкохола. Ето той има и бъбречна недостатъчност, проблеми, а алкохола вреди на бъбреците. Дай му да разбере, че трябва да спре алкохола. Господи, молиме Те за Стоян, който е с отрязан пръст, с гангрена. Лекарите са казали, ние сме до тука, от Бардарски геран. Господи, но Ти възкресяваш мъртви,
които си искаш, възкреси крака му, очисти крака му, Господи, и този наш брат да стъпи на този крак и да прослави името ти. Молиме ти, сестру, за сестра Къна, Господи, отсечи тая наследствена обремененост, тази клетва, това пожелание, което изговорил нейния баща, и цели крака й, да престане възпалението на крака й, тя да оздравее и да дойде и да свидетелства. Господи, помилвай ни, слава Тебе, алилуя! Молиме Те за това семейство, Балчик, да настане мир и радост между майката и дъщерята. Молиме Те за Господи, този брат Деян, смени се за него и развържи го от атаките на лукавия. Господи, молиме Те за Димка, ето и нейния крак, не помна, лев ли десен беше, е опериран. Тя без диска си отрезала пръстчето, възпалило се е, пламнало едно възпаление и това възпаление не изчезва, не се маха от нея. Моля Те, Господи, помогни и сили и дай да прости на снаха си, от сърце да й прости. И Ти си мощен и силен да й цериш крака и да стъпи на краката си и да бъде изцерена. Сине Давидов, смили се за Адриан в Бруксел, Господи, съвършено здраве му дай да дойде между нас да го видиме. Благодариме Ти, славиме Ти, Те величаеме, молиме Ти за другите сестри, които страдат от безсъние. И братя, Господи, помилвай ги, освободи ги от страха, Георги го освободи от страха след катастрофата. Моля Те, освободи всички Твои люди, мъже и жени, които страдат от страхова невроза, развържи ги, освободи ги, Господи, дай мир в душите им. Да не се страхуват, защото е писано в Словото Божие, че праведния е смел като лъв. Ние Те молиме, Господи, да е смелост на тия наши сестри и брати, да се оттърсат от атаките на лукавия. Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, молиме Те за България, отново и отново наводнение, и вчера, и днеска наводнения. Господи, милост за страната ни! Много са греховете ни, но Ти плати цената на целия свят. Господи, привличай към себе си нови и нови души българи да се спасяват. Господи, ние желаеме това, което в църква Васан беха издигнали. Един лозунг, нито един българин в ада, да се изпълни над България сега. И аз вярвам, че за това идват тия земетресения, градушки, наводнения, защото искаш тия наши сънародници да преживеят тия неща, но да избегнат осъждението за вапгената. Молиме Те да ни опазиш от фарисейския хвас, от лицемерието, от желанието да се показваме колко сме духовни и да осъждаме други, които са православни или католици, или които и да са. Господи, освободи ни, опази ни от осъдителен дух и дай ни да търсим благоволението между човеците и пред Бога да намерим благоволение, защото си ни заповядал да обичаме всички човеци. Не допускай, Господи, тия политици да настройват сега българи срещу руснаци или българи срещу украинци, или украинци срещу руснаци, това не е Твоята воля. Твоята воля е да се обичат хората и да си помагат с мир и любов. Амин. Моля Те да изобличи всички военолюбци, които ровят сега из Европа и искат Трета световна война. Разкри делата им, изобличи ги. Разкри алчността им, Господи, за да не загиват милиони, да не загиват човеци. Господи, смили се и за Израел и да настане мир между палестинците и евреите. Господи, мир за Йерусалим, мир за Израел, мир за София, мир за България,
Мир за Европа, Господи, милост, Господи, слава Тебе, алилуја. Алилуја, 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 слава Тебе, Господи. Молиме Те за Любослав, разбържи го, освободи го и докарай майка му до спасително покаяне им, както и баща му. Боже, смили се за всички нас, помилвай ни, молиме Те за оние брати и сестри, които искат да създадат семейства, изпрати на среща подходящи другарки, подходящи другари да се съберат в Твоето име и да създадат здрави християнски семейства, които да бъдат за пример на околните, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Душе Святи, сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да очистиш всичко, което не ти е угодно, да ни посетиш с присъствието си и силата си и да ни осветиш. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Молиме Те, Душе Святи, чрез силата на изцерението в Исус Христовото име, премахвай безсъние, премахвай главоболия, премахвай гастрити, колити, язви, премахвай възпаление на синузити, премахвай възпаление на панкреаси, изцерявай бъбреци, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай далаци, изцерявай генетали, изцерявай кожни заболявания, изцерявай кости, стави, премахвай кокс, артрози, изцерявай психични заболявания, изцерявай депресии, изцерявай и развързвай насилваните от дявола. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи! Молиме Те, Господи, опази ни, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно от пътя, който е вяра, надежда и любов. От пътя, по който Ти вървиш, помогни ни да дойдеме с смирени сърца. Ето Ти ни призоваваш, дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Дойдохме, Господи! Успокои всички обременени и вземете моето иго и моето бреме, защото съм кротък и смирен. Господи, води нашия народ към кротост и смирение. Освободи българите от този дух на гордост, на високомерие, че ние сме нещо повече от другите, когато не сме нищо повече от другите, защото Ти обичаш всички човеци и научи ни, Господи, научи ни и изпълни ни Своя дух, Господи, да обичаме людите, както Ти обичаше човеците и даде себе си откуп за мнозина, които повярват в Тебе. Ние Те молиме, Господи, молиме Те да вразумиш управителите на народите, да пресечеш желанията на войнолюбците, които мечтаят да има война, да продават оръжията си и да богатеят за сметка на страданията на народите. Господи, вразуми и нашите управници да не се изхвърлят, но да се смиряват, да седнат и да си преценят силите. Дали могат да се опочват с 1000 срещу 100 000. Господи, подари ни добри управници. И както брат Христо предложи, управници, които да бъдат с чисти ръце, с непорочни сърца, но и да бъдат смели и дръзки, да говорят истината и да изобличават беззаконието. Слава да бъде на името.
Halleluja! Halleluja, slava Tebe, Gospodi, blagodarime Ti. Od Tebe upravljenje to. Ti svaljaš care, Ti postavljaš care, Ti sabaraš upravnici, Ti izmitaš upravnici, Ti postavljaš novi upravnici. Gospodi, podarini sa blagosloveni od Tebe, kratki, smireni, но и смели управници на България. Слава да бъде на името Ти. Сега Те молиме, благослови нашите роднини, Господи. Ние скърбим за всеки наш роднина, който е далече от Теб, защото има опасност, ако си замине внезапно да се събуди бьената огнена. Ние Те молиме да ги привлечеш към себе си. Ти знаеш, че сме говорили, но не ни чуват. А и Ти си казал, никой пророк не е на почет в родината си и между своите си, освен в между своите си. Не е без почет, обаче, но ние Те можем да прати човеци, които за тех са авторитет, и те да им говорят за Тебе, за да повярват да се обърнат и да спасат душите. Господи, прибавай ги към спасяващите се всеки ден, да се увеличава броя на спасяващите се българи на небето. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Молиме Те сега да ни пороси с Твоята кръв и да ни простиш всеки зъл, лош умисъл, всяка мисъл, всяка лоша дума, всяко дело, което не Ти е угодно. Очисти ни, освети ни, подготви ни, Господи, защото ще пристъпиме към Твоята кръв и към Твоето тяло. И Ти казва, човече, ужаси се. И ние се ужасяваме при мисълта, че Сина на Бога, на всемогъщия Бог е бил разпънат и кръвта Му е била пролята за мен и за моите братя и сестри. Господи, спомняме си за Твоите страшни страдания. Ти понесе греховете на целия свят. Ние негодуваме, когато ни обвиняват несправедливо най-малко нещо, а Теб Те разпънаха несправедливо заради греховете ни и Ти умра невинен там на кръста като Божий агнец за греховете на целия свят и за нашите грехове. Ние вярваме и изповядваме, че Ти си нашия Господ, че Ти възкръсна за нашето оправдание. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме. Поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин! Амин. Панчо, ти ли ще се помолиш? Който иска. Чудиш. Хочу святый праведник. Аллилуйя. Тебе достаток Твой Благодатель. Все свои родины. Вот тут пуля кровь-то и за греховеки. И конечно, не само наши грехи, но и наши боли, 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 и наши то Твоя благодатель на школе. Амин. Святый се молим, че благи в Него. И да благословиш те си. Амин. Те си грехи не представляват техните дела. Те са обреди. Да, Господи. Но не знаем. Ти ни казва чрез Своето Слово. Ти няма правен човек, който да изживява, да не се грешава. Но не знаем от Твоето Слово. Ти казваш, чрез пророка в Средния Прян ние се изцелихме. И казваш, и тези люди са изцелени в ранене на Господ Исус. Да, Господи. Защото се молим, Отче Боже, да се съсветите в сърцата. Да възбудиш тази вяра. И те са изцелени в ранене на Господ Исус. И да живеят Твоята вяра в Господ Исус. Тези са силата в Духа Свети. Своето Слово, което е Твоя
и създал световете със своето слово, и създал и нас човеците чрез това слово, а ти казва, че чрез самото да се изпраща словото, и то ви изсвява. Може да изприте своето слово върху тези люди, че да бъдат съвършени и страни, алилуя, и до кое добави болестта, като причиняват тези страдания. Заповядване в името на Господ Исус Христос. Напускайте тази. Амин. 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 Алилуя. Вие нямате нито дело, нито част. Алилуя. Отивайте там, което Бог е предумасно за вас. Не се връщате никога. Не обрежете никаква преподушка. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Добре. Казвайте, ако има видение от откровение. Имам само за сестра Розалия, да. Два леки такива винта с такива тъмни глави завиват нещо към нещо. Вижда само винтовете по време на молитва почнаха да се завиват. Нещо се завиват. Трябва да се стегнат някакви работи там. В дома ми да се притегнат някакви работи. Васил трябва да разбере, че се самоубива, ако пие при тия болни бъбрици. Той направо се самоубива с цел да се самоубива. Когато се моли за различните болести, да се изцерат различните болести, значи виждам хора облечени в национални носи, в кръг играят хоро. Може би трябва да се радват и да се раздвижват, да, да, да бъдат здрави. Да бъдат здрави, да. Сега един брат там от Карнобат е болен от рак, те му предложили да, да се молиме. Той който да... може. Чакай, аз не имам. Така, за, за военолюбивите хора ми дойде тази мисъл, няма да устоят в съда. Така, добре. Друг някой? Ако няма... Там не иде на Голгот. Да изпеем, докато брат Димитър. Болите, брат Петър. Брат Петър. За тази сума, дето нещо пръста я боли, е възпален, и тях бели крака, така да съм едно, да трябва крака. Какво я боли? Кръста. А, крака. Какво виждаш? Еми на черен фон бели крака. Еми бели крака значи очистени от проклятието. Очистени от проклятието. Да изпеем една песен, 566, чудната река, докато брат Димитър дойде. Дойдеха ли дървата, сестра? Стикат сълза.
познаваш ли тази река? О, душо, повързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм, о, вярвай миримата и радост вива сни брегове и увайте сърце, където премине са чудна река, спасява от грах и беда. О, душо, повързай сега при тази целебна вода. Водата тече през Божия храм, о, вярвай ми. Чисти водата добра, лекува от грань за сега, на болните здраве наслави, живота пярден и нощ. О, духо, побързай сега, тази целебна вода, водата тече през Божия храм, о, вярвай ми, любата, живота е тази река, дарена чрез спаса Христа. Кратка му свещена проляка за теб, спасява от грех и от зло. О, душо, повързай сега при тази целебна вода. Вода, че ти се през Божия храм, о, вярвай ми, любата, и който е жаден да дойде да ти, душа си от грана оми, а който приеме Христа от сърце, ще види.